ни, мамо. Не бих оставил вече вас не бих дори. За мен никой тук не дава 5 пари. Обидена съм. Да. Напущам тая къща. На всеки мой съвет тук смело се отсъща. Тук всеки е голям. Говорят всички в хор. На що прилича той? На жабешки събор. Че какво сме ли направили? Да. Вижте тук слуги не успеета. А вашата уста наслава всички псета. Без мен от вас не може ни да е. В смисъл, внучке. Вие се правите на кротка. Мълчите си така, вървите като котка. Ама тихата вода опасна е за нас. Вие вършите неща във мрак, що мразя. Но това не е вярно. Нека вас това не ви обижда, но вашия живот безпътен ми се вижда. Вие крачите без пир и аз съм оскърбена, че всеки ден сте тъй по-царски пременена. А пък у вашия търчев честа се е събрала. Ето ви човек достоен за похвала. Какво? И аз търпя един критик леканен, да стана дома властител и тиранин, да няма тук ни смях, ни песен, нито вик, защото той е решил бил той хубостник. Повярва ли човек закона му не ясен? Във всяка каста тук ние вършим грях ужасен. Той всичко тук цени. Навсякъде се вре. И както каже той, така е най-добре. Той правдата вещае. Тук дълг е на бащата, да ви внуши любов към него в сърцата. Не, бабо, ни баща, ни страшни Божи глас не може ми внуши да го почитам аз. Към своето сърце извършила бих измяна. Постъпките му тук за мен са жива рана. О, да. Кому света ще бъде гледка драга, да гледа как навред се госта разполага. Да гледа, той що дойде изпаднал гол и бос, в този собствен дом високо вири нос. И стига вече там в своята забрава, че съди и кори и господар ти става. Така, но в този дом вървяло ви напред. Да би се слушал тук светия му съвет. За вас е той светец, но вярвайте ми вие, безбожен лицемер под маската се крие. Но той за вас е лош, омразен и лукав, че правдата звучи в свещения му гняв. Единствено греха бунтува му сърцето. Той върши всичко тук в угода на небето. О, да. Ала защо подава се от злост, когато в този дом пристъпи някой гост? Дошъл почтен човек. С какво обижда Бога? Да той без нея вдига тук тревога. Ще кажа между нас, и то не е лъжа. Ревнува той от тях самата госпожа. Да остави трябва да пасти. Не само той ги насъжда тия гости. Заприемите тук, за тоя шум и вън, за многото коли нанизани навън, за пъстрата тълпа лакеи и щабър борят. За всичко разно вече съседите говорят. Не вярвам аз, че тук се стига тъй далеч, но все пак се мълви и той е доста вече. О, защо? Как можем ние клюкарите да спреме? Животът би станал едно досадно бреме. Тази госпожа подсмива ми се вече. Подсмивайте се вие, другарите си луди. Прощете, знако, дълга от тук ме гуди. Аз мъквам. Казах днес от всичко само час. И няма скоро пак да бъда между вас. Нахвърли се върху нас, ужасно разярена. От своя трактор е просто заслепена. А баща ви, откак дружи с този мях на дух, нещастният човек е станал просто луд. Нарича го свой брат, скъпи го и го вайка, тъй как не се скъпи ни син, жена, ни майка. Ах, колко го миле, как нежно го прегръща, така не се ласкай дори любима съща. На обед му даде най-личен стан. Пък има и го гледа с радост, как той лапа за щастлива. Намери хубав къс, веднага му слага. Уреди се Търтюв. Ах, Бог да ви помага. Да, той е заслепен. И всичко му е той. Диви му се без пир и смята го герой. А ден из ден Търтюв по-здрав го държи. Умайва го без край с преструвки и лъжи. Измъква тук оттам от джоба му парички. И съди, и кори, и хули тука всички, че смесвали сме ние с престъпност непозната. Свещените неща, с неща на сатаната. Завиждам ви, че вие не чухте и речта, която тя държа на пътната врата. Видях мъжа си аз, но той не забеляза. Вие чакайте го тук, аз бързо ще изляза. Иде веч! Дорина! О, татко, добър ден! Тъжте за малко потърпете. От грижата сърце доблегча за в час, да питам по-напред за новини у нас. Що? През двата дена как мина? Кой ще прави? Добре ли сте дома и всички ли са здрави? Ах, завчера цял ден горката госпожа в треска и в жар постелята лежа. Ами Търтюв? О, той чувства си се славно, пълне, румене, разхожда си се бавно. Ах, клетия човек.
Дори и вечерта ни залък не можа да сложи тя в уста. От мъка и будеше беше невъзможно. Ами Тартюф! О, той вечеря си набожно и сам пред нея там изяде с доста труд. 2 пилета на шиш и половина бут. Ах, клетия човек! Дори и вечер склонихме най-сетне да й се пусне хлеб. Там малко да й светне. И огъня тогава премине изведнъж. Ами Тартюф! О, той държа се като мъж. И за да бъде твърд пред пристъпите груби, да намакса кръвта, що тя загуби. С литър вино сам закуси за ранта. Ах, бедният човек! Да, тата и са той и тя. Да приткам вече не и да кажа без забава. Как радвате се ви, че тя е вече здрава. Щерко! Да, желая тука сам да поговоря с вас. Що търсите ви и там? Могъл би някой друг да ни подслуша лесно. За този род неща, той място е чудесно. Хайде. Щерко, аз ще бъда откровен. Съзирал съм у вас отдавна дух смирен и винаги за той обичам ви сърдечно. За любовта ви аз признателна съм вечно. Уместно. Що не тъй? За вас е дълг свещен да гледате и ви да угодите мен. Седневно тая цел трепти ми пред очите. Така, ви, наши гост, Тартюфа, как цените? Кой, аз ли? Да. Добре мислете в този час. Уви, ще кажа също нрави се на вас. Премъдро, Щерко, да. Кажете ми тогава, че той блести и грее с достоинство и слава, че той ви е пленил тъй както никой друг. И само него ви желаете за съпруг. Какво? Но как? Що? Ох, лошо ли ми става? Зле чух. За кого да кажа вам тогава, че той ме пленил тъй както никой друг и само него бих желала за съпруг? За наш Тартюфа! Не! Кълна се! Вие сте в грешка! Защо да казвам тук неправда тежка? Да стане правда, то жела Щерко аз. И щом съм аз решил, то и доста е за вас. Що? Искате да... Това е моята поведа. Така за нашия дом Тартюфа ще спечеля. Решил съм твърдо. Той ще бъде ваш съпруг. А вашите мечти? Що дирите ви тук? От любопитство вече сте пълна, моя драга. Та пък е така, навсъде своята гага. Не знам дали това, което вънка чух, е зле разбрана реч или случайен слух. Ала за този брак аз казвам прямо, че той е лански сняг и дрънканица само. Но, драга моя, вие сте свикнали с едно държание, що вече започва да ме дразни. Не! Да продължим без гняв и думи празни. Вие дразните света с тая новина. Светецът е светец. Защо му е жена? Да искате за зет ви с вашето богатство. Един бедняк и... Това е светотатство. Тък му за това той почет заслужава. За честния човек и бедността е слава. Да, той се хвали тъй. Но как светността в душата му живее в едно с набожността? Вие свързвате така без мъка изведнъж. Момиче като той, с един подобен мъж, мислете пред каква опасност ви сте тука. Я гледай ти, на мен ще дава тя полука. Съветът е добър, послушайте го ви. И аз стига празна реч. Махай се! Да свършим, Щерко ни. Баща съм ви и знам, що вам ще подоба. Валеро обещах ръката ви тогава, но носи се мълва, че карти той игра. Пак срещам се, че жив безбожник си е май. До днеска ни веднъж не съм го срещал в църква. Да, трябва всеки ден край вас да се отърква. Като ние що за показ ходят там. Прекъсвате ме пак. Я стойте мълчалива, не врете си носа, де бива и не бива. О, господарю, аз се грижа тук за вас.
На празен труд, не ще да чувам вашия глас. Скъпа е за мен, че става и неща. Да станете така за присмех на света. Ще млъкнете ли ви? Не, моята съвест права пред този срамен брат да млъкна ми не дава. Ще млъкнеш из мястото ровен за език. Ами слуш, мъдреца, пламвате за миг. Да! Злъчка ме души треперят ми ръцете. И казвам ви накрай решително, млъкнете! Добре! Ще замълча. Но ще си мисля пък. Мисли си ако щеш, но мене никога. Та край. Като мъдрец, таз работа добре обмисли. Търтюв не е пръв хубавец. Шупарче с звънец. Разбрахме ли се с теб или си ти без рам? Що крещите? Аз не казвам нищо вам. А що ми правиш ти? Ами на себе си говоря. За дързостта и днес най-хубаво ще сторя да удара тъй наопаки с гон. Приемате, нали, ви щерко моя план. Избрал съм ви съпруг и... Ти стой да вече! Що мълчиш? Неща да си говоря вече. Ни думица. О, не! Аз винаги съм кратка. Не съм такава пънка! Накрай за почита, която ми дължите, ще може... Съсипахте ме ви за тая чума тук. Накарвай светец да стори грех пред Бога. Да продължавам вече. Не искам и не мога. С жлъчка и с яд на бълник се довръх. Ще поизляза вън да си поемам тък. Какво кажете? Да ролите си тъй размесихме ни и двете. Господ баща, какво да кажа? Аз съм слаба. Да кажете това, което трябва. Кое? Че няма дълг в сърдечните неща. Че жените се не за майка и баща. Че булка ще сте ви и редно е тогас. Жениха да е драг не му, а на вас. Пък що ме да пленер от оня дебелак? То нека сам тогас да стъпи с него в брак. Бащината власт и такава сила, че никога до днес не съм му възразила. Тъй иска ви, Валер. Кажете мен поне. Обичате ли ви Валеро или не? Обиждаш ме накрай дори на своята реч. О, истината тук е доста ясна вече. Да любите ли, да? Да. Любя го безкрайно. И същата и той ви люби всеотдайно. Аз вярвам. И накрая хвамината с жар купнете за брак, така ли? То се знае. А вашия баща, а брака с Умогова? На силят ли ме знай? На смърт съм аз готова. На смърт ли? Вижда, той не се и сетих аз. Отлично средство, да. Спасена сте тогас. Но жлъчката ми майна тига се навънка, щом някой се разлей такива да ми дрънка. О, Боже мой, тя с мен си прави тук шеги. Безчувствена си ти към чуждите тъги. От избрик на любов да стъпче ли с краката, срама на своя пол, дълга на дъщерята. Ти искаш пред света така да се откри. Не искам нищо, не. Желайте виждам ви Тартюфа за съпруг. И много съм сгрешила. Част от този брак отвръщам ви на сила. О, не! О, Тартюф. Лицето му цъфти, врата му е червен. Пак чакам ви до град, един живот блажен. О, Боже мой, но моля те! О, не! Ще кажа смело аз. По вкус ви е Тартюф, добър е той за вас. Аз имах вяра в те, подкрих се без преструвка. О, скоро ви ще бъдете Тартюфка. Добре, що моят ли живот не ти е скъп, то остави ме ти сама в моята скръп. Сърцето ми само ще найде себе сила, за да изпълни той, което съм решила. Хе, стойте тук! Усърдих ви се аз. Макар и да неща, но само ми е за вас. О, и ако той брак решил е съдбата, знай, не ще живее задълго на земята. Дявола не е до толкова пък, че ще найдем средство ни. Обича ви, Валер. Сложете бича там дори за да корава, молете се всегда Бог мъдрост да ви дава. Я виж каква глава, каква осанка строга. Боже мой! Ах, моля ви, вземете ви от мен тази скърпа по-напред. Ама защо? Покрийте там гърдите си навред.
Неща от тия род са страшни, извинете. Те палят ни духа и раждат греховете. Нима сте тъй горещ и невъздържави, да всяка плът за вас подобна се окрие. Това вече е грях. Нескромност и обидът. Говорите ли тъй, веднага ще си ида. Не бързайте, сама ще ви оставя аз. Но имам да предам две думици за вас. В тая стая тук ще слезне госпожата. Очакайте я ви. Да ви каза тя самата. Кога ще дойде тя? Пристига без забава. Идва вече. Оставя ви тогава. Дано и Бог дари в своята добрина, със здраве и живот, и мир, и светлина. Обсипвате ме вие с най-ценните блага, но нека по-добре да седнем сега. Здрава ли сте вече? Подир една треска... Премина изведнъж, не ми е нищо днеска. Но аз исках насаме да поговорим двама и радвам се сега, че никой тук няма. И аз съм възрадван и блажен, госпожо, че сте тук самичка вие с мен. Аз молих се за това и ден и нощ. И ето, че най-подире чумовите ми небета. Да поговорим с вас, но искрен да сте вие. Не бива нищо тук сърцето ви да скрие. Случая сега за мен е най-добрия. Душата си пред вас все цяло да разкрия. Да, така си дошъл. Вие грижите се знам за моята душа. Да, и тази жара, от която аз се движам. Да ме зне! Ти си на грижа, не съм ми си че по-скоро бих... До вашата ръка! Да видиш, що заплат, чудесно ме кеди. Боже, какви дантели. Не виждам, ти да. До другото, какво ви питам? Мъжът ми бил решил Валера да отбие и вас да прави зет. Говорихте ли ви? Загадна ми това. Но нека бъде ясно, че не за тъй купне сърцето ми всечасно, че другаде за мен са всички красоти, че другаде за мен блаженството блести. Небето, знам, у вас не тлее греховен пламък. В моите гърди не би сърце от камък. В подобните на вас небето се огежда, че вие сте му били най-светлата надежда. Да, любезно е това признание, но пада от тясното небе с гръм и изненада. Такъв набожен мъж, какъвто аз ви зная. На Божикът и той човек е най-накрая. Че щом влизам на каса плана тръпка жанка и от този ми близък, моя господа. Но моля, нека клинов ме ви дохожда вам, че мога всичкото и оргона да предам, че само превеста за среща като тая, на дружбата му с вас ще дойде мигом края. Аз знае, че вие сте пълна с доброта и тя ще ви прости сега за смелостта, че моята слабост накрая вие ще извините. С буйната любов ще откъсам и гърдите. Добре. Не ще узнай Оргон за вашите слова. Но искам пък от вас, в отплата за това, да видиме венчан Валера с Мариана. Безкозни и бъвеще много вече стана. И вие самия вече да намотите тук, да вземете това, ще отпада се на други. Не, госпожо, не, това така не бива. Аз чух от край до край речта му нечестива. Доведеме само небето в този кът, само на моята мъсто даде лесен път. И в гордия светец, що врадил ми е вчера, ще блесне през света лика на лицемера. Минавате на само сгоден час, ще чуете новина нечакана от вас. За вашата любов и нежности на едро, добрият господин плаща ви се щедро. И своята ревност той до там отиде днес, че иска да убие семейната ви чест. Завари го тук да моли госпожата за лек на похота, що къса му душата. Я вижа ти и още наскърбява. Измитай се от тук. И повече да не пристъпиш прага. Така скърби една душа безгрешна. Прости, о небе, за мъката ми днешна. Да знаете как скърбя и вие ми си свят. Задето ме петнят пред моя свиден брат. Мисълта дори за тази слава плата с отрова изплам, разкъсва ми душата. Аз виждам, в този дом обсипват ме с омраза. Ще бъде по-добре от тук да си изляза. Шегувате се ви. Те ровят всеки ден. У вас да продадат съмнения към мен. Но моето сърце на тях не дава вяра. Той ще продължи. И ден ще ни докара. Това, що вашия ум хвърли в този час, ще бъде някой ден повярвано от вас. Не, нивга, братко мой. Братко, за жената е лесно да умае на своя мъж главата. Не. Тръгвам? Не. Щом не съм у вас, братко мой, ще
ще няма повод и за злоба, и за вой. Нанасяте с това на мене смъртна рана! Добре. Приятно. Нито реч. Но аз от този миг обръщам друго вече. Честта е нежна вещ. И дружбата ни тука налага ми да знам кое поражда клюка. От вашата жена ще бягам за напред. Напротив, с нея вие ще бъдете заедни. Без нея ли от тях, аз весел ще се смея. Да, нека всеки ден ви виждат двама с нея. Но той не стига не. На всичките напук направих ви аз и мой наследник тук. С дарение плах, аз давам ви изцяло богатството, що мене в този свят остава. За мене зетият ми, приятелят един, е по-скъп от жена, от майка и от син. Ще вземете ли ви това, що вам се дава? Кое? Моето богатство. Не. Моля! Не. Да бъда на вашето Господ повелява. Часът е 3:30. Злоя мене горе дълг благочестив и след. Ще ме простите ви, че много съм взет. Клетия мой брат. И нека се стопят злодеите от тях. И вашата слепота ме просто удивлява. До там да е човек омаян, заслепен, да смята клевета и той ще стана с мен. Не ще се забудя, не дейте да се трудя. Слабостта ви пак ме хвърля в почуди. Но що би рекли ви? Да бихте в този час видели ясно, сам, че правда казвам аз. Да видя. Да. Братвеш. Но що ако пък сторя, да видите самин, че правда ви говоря. Вятър. Но поне отговорете ви! Не искаме от вас на вяра нищо ни. Да кажем, че ей тук, на скрито ви сте. И чуйте с уши. И видите с очите. Що казали би ви за вашия добряк? Не ще да кажа нищо пак. Не е възможно то. Ох, но много вече става. И излиза, че съм аз клеветница тогава. Ще трябва най-подир да махна с глава и ви направя сам свидетел на това. Съгласен съм. Добре. Задачата е мъчна. Ще видим накрай доколко ви сте сърчна. Дорино! Повикайте го тук. Хитрецът много знае. Да бъде уловен ще бъде трудно, май. Не, мами се човек, той ще обича. От себелюбство сам да се облича. Пратете го при мен. А ви пъхнете се сега по тая маса тук. Ма как така? Трябва да се скриете, без той не ще да може. Под масата ли? Да, но хайдете. О, Боже! Ще съдите накрай. Каквото правя, знам. Пъхнете се сега и скрийте ли се там, ни глас да се не чуи, ни косъм да се мярка. Признавам си, че тук отстъпвам ви без мярка. Хайде де! Ще вляза тук аз в област май-трънлива. Не се гневете ви, не дейте се открива. Каквото да река, не смятайте го грях. Нали ще целят той, което обещах. Тъй като това за вас едничък става, за вас играе тук една игра такава. Намерите ли вие, че стига, тя ще спре. Там, където според вас ще бъде най-добре. Това засяга вас. Тук вие се господаря и... Иде! Стойте там! Където преговаря? Повикаха ме пак за разговор при вас. Да, имам тайни тук, да ви открия аз. Напукна всички тук, изли им език. Оргон, иска да съм с вас ни двама всеки миг. И той ми дава днес, без никаква тревога, да се затворя с вас и прави ме да мога да поднеса едно сърце, което би, да сподели страста, що днес открихте ви. Госпожо, това ще чувам в мене смути свик. Вие сега
променяте езика. О, щом днешното отказви толкова гневи. Ах, как малко знаете ви, сърцето ми уви. И ако пожелах тогас да разваля женитбата, що тук предлага се на вас. Нима в този миг словата да мълвяха за чувствата към вас и тайната опаха, че сключен този брак ще се дели на край с другото и сърце, що цяло се желай. В те слова наслада има, когато ги мълви една уста любима. И нека заяви открито на това. Не вярвам никак аз на днешните слова. Щом вашата доброта, която той желая, не би ги с дела доказала накрая. Но как? Бързате в миг да стигнем до и което е най-последен знак за пламна на сърцето. Но, щом с драgoст вие ми слушате молбите, защо ме в това с дела да убедите? Но нали ще оскърби желаното от вас? Небето, що вие сам зовете всеки час. Небето? Що ме то? Тогава лесно нещо. Подобни пречки аз премахвам доста вещо. И нека то ви не спира никой път. Но той ги плашат вред със страшния му съд. Мога да смиря аз душата ви страхлива. Издам изкуство аз. Що съвестта приспива. Тръгнете само, Господи, ви. И мен се облегнете. За всичко аз им поел всеки грях. Той казва така? Да, мъчи ме в гърдите. Това е лошо, да. Прелошо, ако щете. Та лесно ще ви прогоня аз страховете.